във вчерашния ден аз видях двама души на много водещи позиции. Едните били доскоро, другия сега. Първо в BTV не го виждам, но в лице в лице, мисля, че беше премиера Гълъб Донев, се опитваше всячески да обясни, че Газпром е изключително важно и няма никакво друго решение. С една дума, а в нашата програма ние категорично сме казали 100% диверсификация от Газпром. Има много начини и ги моля да не се връщат към Газпром. Много видях, че той се гърчи и се опитва да ги защити. От другата страна видях Кирчо и Асен как си късат ризата да защитат Лукойл. Че това била единствената точката, откъде ще влезе петрол. Ако вие си направите труда да прочетете, ще видите, че в момента корабите са на Литаско. Еми, както Литаско вкарва петрол, така може и БЕХ. Първото ни предложение също да вкарва петрол, по същия начин да работи на Ишлеме и по същия начин да получаваме с 1,20 лв. По-евтин бензин и нафта. Някой ще каже, ми те са частна компания, може да не ви разрешат, да разрешават само на Литаско. Само че аз ще им отговоря така. Ако те не го направят, веднага променяме закона, слагаме 1 лев мито на литър и всяка бензиностанция за всеки литър нафта или бензин на всеки човек в България ще му връща по 1 лев. Което искат, това да си изберат. Видяхте ли, че те това не го коментират? Така че даваме две решения. Имаме и трето. Но си го запазиме, като дойдеме да управляваме моите колеги. Но ако вие се подготвяте повече, когато говорят такива откровени манипулации и лъжи, ще можете много по-лесно да ги изобличавате. Защото, ето, дадохме им как се случва с газа. Делян Добрев, мазоли го хванаха на устата. 20% по-скъп. 28% по-скъп. Ими, направете проучване. Отидете в Булгаргаз, вашите колеги в София. Истински ли са фактурите? Така ли са продавани? И ако така, когато те шикалкават и се опитват да ви обясняват, че не е верно, ги извадете, гледайте. Не, не. Господине, това е. Коментирайте ми. Чакай пред тази камера. Коментирайте ми това. Не ми приказвайте врели на кипели. Ето ги фактурите, ето ги доволи. Що? Свидетеля. Добре. Да, готов съм. Фактура от румънския Газпром. Тази фирма е 100% собственост на Газпром Швейцария, която е 100% собственост на Газпром Русия. Ето, виждате цените, виждате количествата, виждате всичко. Ето и следващата фактура. Пак от същата фирма, румънския Газпром, виждате количества, виждате цени, виждате всичко. Ние не просто говорим, това са документите, за които документи те не казват фалшиви са, примерно, нали?